Хавиер. Когато бившия гадже звъни по телефона в 9 сутринта и е събота, не звъни за купон. Със сигурност ще иска нещо и то ще е спешно, на живот и смърт. Хавиер погледна пак изписаното на дисплея име и изруга. Стана от леглото, отиде до банята. Изми се без да се погледне в огледалото и се върна в стаята. Двете момчета спяха на голямото легло въгъла, както си бяха с дрехите. Бяха пътували толкова дълго. Снощи пинаха повечко и телефонът не бе успял да ги събуди. Олга. По дяволите, Олга. Тя знаеше, че Хавиер и да не отговори, ще й се обади, когато може. Непременно ще й се обади. Макар и да бяха бивши, тяхната чаша вино не беше изветряла. Беше останала недопита, когато се наложи Хавиер да замине за Аржентина, за да не получи грозния печат в паспорта си с забрана за влизане. Но когато оправи документите си и се върна в Испания, Олга вече беше с германеца. Мамка й. Хавиер й беше казал да не го чака, фактически я отпрати, но в себе си беше сигурен, че с Олга просто ще продължат нататък, все едно нищо. Все едно месеците раздяла нямаха значение. Не я беше мислил. Докато отсъстваше, не се сещаше особено за Олга. Още повече, че момичетата в родната му Мар дел Плата изобщо не бяха за изхвърляне. Правеше онова, което трябваше да направи. Да си уреди работна виза, фалшива от край до край, като визите на спящите въгъла момчета. Но първата му работа след завръщането в Барселона преди 5 месеца беше да потърси Олга, а втората да й откъсне главата. Не го стори, разбира се. Второто. Ала се оказа неподготвен за изненадата да узнае колко бързо малката въртеопашка от Меделин му беше намерила заместител. А Олга дори не беше вино. Беше хубава, ароматна, агуардиенте санасон, при това не чаша, а цяла бутилка. От литър. Подгряваше кръвта му точно както трябва. А пламъците на къдревата и смолиста коса изгаряха гърдите му, когато се любеха. Така с времето сърцето му съвсем заприлича на прогорена с цигари покривка в квартален бар. Хавиер и без това вече не чувстваше онези емоции, които усещаше като момче, когато се заглеждаше по плесираните униформени поли на момичетата в гимназията и небрежно разкопчаните им блузки. От новите дупки в сърцето му загуби и самата Олга. Но тя не го разбираше. Когато човек се отдава на нещо, той го прави все едно страстта е извор, от който ще тече завинаги. За разлика от местните, Хавиер нямаше никакви предубеждения към латиноамериканките, още по-малко към колумбийките, които дишаха във врата на момичетата от Венецуела в класациите по красота. А беше известно, че най-красивите колумбийки живееха в Меделин. И да не беше вярвал на легендите, които безсмислено се носеха като пера от тукани във въздуха, Олга му доказа, че зад всяко клиширано мнение стои дълбоко проверен факт. Тя беше родом от Меделин. Повъртя телефона си в ръце. Имаше нужда от кафе, от едно силно кортадо, което да избистри главата му преди да позвани. Трябваше да е с ума си, за да реагира по най-правилния начин. Кой знае каква каша беше забъркала отново Олга, за да звъни. Само дано не беше се хванала пак с онези стари лихвари братята Мендес, които даваха заеми срещу майка си и баща си, а когато дойдеше време за връщане, искаха и двама братовчеди в добавка, и то първи. Беше му струвало една неприятна услуга от негова страна и двойно по-голям куп пари от този, който Олга дължеше, за да я отърве от лапите на братята. При това услугата му беше безплатна за нея. Колумбийката вече беше гаджа на германеца и не даваше дума да се издума за каквато и да било интимност. После я бе попитал за какво са й трябвали парите, при условие, че работи, то на хубаво място и законно. Оказа се, че беше изпратила по-голямата част от сумата на майка си, а с другата си бе направила лазерно обезкосмяване. Как можеха испанците да разберат това? Хубавите латино момичета бяха възпитавани от деца, че най-важното оръжие е тяхната красота. Там, където природата се беше разсеяла в някой детайл, помагаше пластичната хирургия. Стига родителите да можеха да си го позволят, разбира се. Но корекциите бяха абсолютно задължителни за онези, които бяха тръгнали към върховете на индустрията за красота. Такива като Олга обаче, било заради нисичкия и ръст, било заради липсата на пари, полагаха неимоверни усилия, за да са винаги във форма без намесата на скалпел.
Стегнато тяло, плоско коремче, гладка кожа на лицето, перфектен грим на очите и устните. Да бъде харесвана от мъжете и да флиртува с тях беше най-нормалното нещо. Като да казва «Хола». Никой е испанка, а Хавиер беше опознал няколко в детайли. Не можеше да се целува като сънародничките му в Аржентина, белозъбите кубинки или колумбийка от Меделин. Никой не можеше да извади онова гърлено от така, аси, като Олга, докато отмята главата си назад и не електризира ръцете му. Испанките хем бяха претенциозни, хем бяха скъпернички в леглото, докато не се убедят, че мъжът срещу тях е готов на сериозно обвързване. Единствено рускините бяха по-зле от тях. Бяха невероятно красиви с перлената си кожа и тази изумително свенлива славянска усмивка, но лягаха по гръб и не помръдваха, все едно не се любеха, а се приготвяха да мрат и дори не умееха да се преструват, че им е добре. Рускините обаче рядко се навиваха на латиноамериканци. Проблемите с работните визи и националностите им бяха еднакви, така че си бяха безинтересни и де юре, и де факто. Олга нямаше пластика по себе си. Не би могла да си я позволи с живота, който бе водила, но и не се нуждаеше още от нея. Пък и дори чертите й на индианка да бяха заличени с някой чип нос или европейски скули, кожата й не можеше да избледнее. И защо ли й трябваше? Навикналият на кафе с мляко не би могъл да премине само на мляко, особено когато именно дъхът на кафето бе онова, което разсъмваше сетивата му.